Обстановката в община Антоново от Централен Балкан, две села все още са откъснати. В най-пострадалото от пороя Стара речка трети ден се борят със щетите. Мариана Трифонова обобщава. Здравейте от Стара речка. Огромни камъни, изкоренени дървета и сухи дънери са отнесли моста при водостока в края на селото. Откъснати остават две села. Временно местните са подредили огромни камъни, за да осигурят преминаването поне на високопроходими автомобили, ако спешно се наложи. Просто благодаря на Господ, че няма човешки. Трети ден хората на ръка разчистват тонове наноси, затрупали къщи и дворове в Стара речка. Едно голямо обучение и всичко надолу вода. Част от къщата на Фатмея няма. За 20-30 минути всичко си замина. Халата всичко е вкарано вътре. Как ще стане? Това беше урната, дет гласуваме. Избори предстоят. Какво ще правим, един Господ знае. Щетите са големия, помощ от институциите още няма, казват хората. Ние не искаме финансово, искаме да го почистят това нещо. Институциите да дойдат, багер ли, какво е? Ще издам заповед за комисия от община Антоново, която да опише всички щети на територията на община Антоново, защото не само в това село, но и в село Стеврек има отнесени три моста. Ще се мисли и за връзка с откъснатите села. Това е хляб. Отиваме до единия край на реката, чакаме, преминава се с бутуши, много трудно, до другия край, с раничките, да се вземем продуктите. До тогава хората там ще разчитат на стари запаси.